си пътувал по шопортанска зеня, що брат шопортани, острото-остри коли, защо е в стотия коли, да не бъдат е Мусолин, къде е той е Мусолин? Той е от път на път, къде е той път, израсна трева, къде е тая трева, укусия коса, къде е тая коса, отиде на ковач, къде е той ковач, измоли го молец, къде е той молец, клавна го петлец, къде е той петлец, изяда го лисицата, къде е тая лисица, скри се от дупката, къде е тая дупка, зора рау, къде е това рау, изгоряко окръв, къде е той окръв, стана на пепел, къде е той пепел, а знахме ветър, къде е той ветър, изгоря слънце, къде е това слънце, горе на бето.